Продължаваме с поредния урок от Бхакти Правеш. Това ще бъде урок върху раздела за практическо предано служене Бхакти Йога, урок 19. Днес ще говорим за основни пътища на Бхакти Йога и златното правило. Този раздел започна с обзор на това, което бяхме дискутирали в първия раздел, философската част. И след това представих дефиницията на Бхакти, същността на Бхакти, основния принцип какъв е. Някой спомня ли си от вас? Едно нещо поне. От всъщност няколко дефиниции представихме, но едната от тях, най-важната, беше свързана с кое? Коя е една думичка, ако си спомняте? С какво е свързано Бхакти? Любов към Бога. Да, но тя се изразява чрез конкретно действие. И то действие на кое? На сетивата ни. На сетивата ни. С практическа дейност върху насочване на сетивата, на дейностите ни, на тялото и ума, насочване към удовлетворение на господаря на сетивата. Или Хришикеша, Хришикена, Севана. И ключовата дума беше Сева, която значеше да се грижа, да дава внимание, да служа нещо, което е израз наистина на любов. Но в обикновено, както давахме пример, когато човек има любов към някого и някое същество, естествено има желание да се грижи. И вниманието естествено насочено. Такава е природата на любовта. Но ако нямаме любов, можем да направим обратния процес. Започваме да използваме това, с което разполагаме, в служене, в насочване на вниманието и в грижа, и тази любов се пробужда. Това е същността на метода на Бхакти Йога. Хришикеша, Хришикена, Севанам Бхакти Ручате. Но тази Бхакти се проявява под използването на сетивата, но трябва да бъде също така и имаше условия. И това условие всъщност е да бъде безусловно това служене. И безкористно. Значи беше и сарвабхади, всички обозначения, условности и условия, Венир Муктан трябва да бъде освободена. И тат пратвена да бъде правена като висша цел и нирмала, да бъде чиста или безкористна. Това трябва да е стремежът. Когато стремежът ни е да отдаваме такава чиста и безкористна любов чрез практически дейности на служене, тогава това се нарича Уттама Бхакти. Затова също говорихме и най-висшата Бхакти. Но преди да се стигне до това ниво, има и Бхакти, която е смесена с други неща. И затова тя се нарича Мишра или смесена Бхакти. Когато има и други цели или други желания, освен това чисто и безкористно желание. Но това е неминуемо, защото ние започваме който е да от пътищата на йога в едно състояние, което е обусловено. Или ние сме покрити от материята, от материалната енергия, поради която ние погрешно се отъждествяваме с това, което не сме. И това са първите стъпки в себепознанието. Разбирането на това, че нашата същност, самите ние, сме нещо различно от временното тяло, което е като машина. Груба е фина, на грубите елементи, на фините елементи. И днес ще говорим за това как всъщност, за да направим този обратен процес на себепознание, започваме от това, което ни е най-близко. Ако говорим само за абстрактни понятия, като атман, браман, върховния абсолют и вечната душа, и ако само си говорим за това, но не обсъждаме или нямаме практически съвети за това как да всъщност приложим това знание на практика, ще се остане само една хубава идея, че ние сме вечна душа и че имам вечни взаимоотношения с върховната душа, но какво да правим с това знание? Затова Бхакти Йога е изключително практична.
и ни дава знание как всъщност да приложим това разбиране, че ние имаме вечни взаимоотношения в този свят, започвайки с това, което разполагаме. И днес ще видим различни примери за това как може да използваме на практика всичко, започвайки с разбира се, отново тялото и умът, нашето грубо и финно тяло, което да бъде, всичките дейности да бъдат така насочвани, че да ни свържа, да осигуря тая връзка посредством сева, посредством служене. И също така се използват предметите от този свят за това служене. Нали, не трябва нещо да придобием, което е трудно или скъпо, или недостъпно и така да направи процесът сложен и невъзможен за практика. Както, да речем, има описание в верите на различни видове, жертви, жертвоприношения, много сложни технически описани ритуали, в които трябва да се използват понякога неща, които човек не може да придобие, освен ако не е изключително богат или има достъп. Трябва да се използват, например, в някои от тях златни съдове и принадлежности, или да имаш неща, които на практика не можеш да намериш, определени субстанции. Докато и това са ведическия метод за извършване, за опасане или за обожание, отново за извършването на жертва. Пак ведическите жертвоприношения и ягня е точно предназначено отново за свързване с висшата реалност опосредством конкретни материални елементи. В случая в тези ягни се използва елемент огън, в който, чрез който с мантра се извикват представяне или форма чрез огъня, форма на божественото, в която се предлагат и в различни неща. Обикновено е пречистено масло, ги и зърна. И се казват определени мантри. Докато в... И това е ведическият метод, описан в ведите. В Упанишадите това, което се предлага, е... говорихме и за това вече. Култивирането на трансцендентално знание, и това също е описано в Бхагавадгита, това е също един вид жертва, чрез аскетизъм, въздържание и култивиране на това знание, човек също се свързва. Или това е йога, също достига нивото на юкта или на свързаност с абсолюта. И в бхакти се използват също конкретни неща, с които ни разполагаме, но те са много по-достъпни. Защото всеки ден може да ги извършва и да ги направи. Както Кришна дава такъв прекрасен пример, че този, който притежава бхакти и изпълнен с бхакти, ако предложи няколко неща, той изброява, които са достъпни на всички хора по целия свят. Той казва вода, плод, цвете. Или листо. Четири неща. И обикновено имаме достъп до вода, иначе няма как да живеем. И до цветя и плодове. И както ще видим в една история, която ще разкажа, също се препоръчва това, да се предлагат горски цветя, плодове и корени. Зависимост от времето и мястото. И това е много важен принцип. С други думи, не се казва, трябва да се предлагат точно такива цветя. Примерно лотоси или жасмин, малика и някои от цветята, които ги няма навсякъде по света. Но се казва цветя, които трябва да имат аромат, нали, това е условието. И затова тук по нашите земи може да използваме люляк, рози, които почват да цъфтят, или сега гледам, това е кестен отвън и цвета на кестена също има аромат и може да се използва като съставна част от този метод в бхакти. Но темата на... Да, само да довърша това, че в Бхагавадгита принципите, които са дарени, са наистина универсални.
И затова и методът на Бхакти може да бъде практикуван от всички хора. Независимо от това къде са родени, каква култура са израснали, от какъв пол са, каква раса са, каква възраст са и така нататък, какъв социален статус имат. И няма нищо сектантско в този метод. Докато на много места може да видим, има ограничения. Ти трябва да си такъв и такъв и такъв, за да можеш да го следваш това. Ако не си, нямаш никакъв шанс. Дори може да кажем в така общото название днешно, наречено хиндуизъм, където учението на Бхагавад Гита и на Бхакти йога, може да кажем, че е в това общо течение, но там, ако питаш един обикновен човек от Индия, който има някаква представа, може да ти каже, ами то това си е наше си, нали, тук така, нали, нашето си учение, нашата йога, даже някои протестират и това е прието като не само там, но и на други места, така наречен термин, не съм срещал на български превод, но cultural appropriation, приемане или прилагане на културни особености от друга традиция и използването им в не присъщата традиция, обикновено по някакъв такъв много упростенчески или незадълбочен начин и така, понякога дори опошляването им. Пример за това е как на някакви маратонки бяха, някаква компания беше сложила какво? Някаква илюстрация или изображение на Рама или нещо свято. Имаше големи протести, трябваше да си изтеглят от пазара това. Но да, такъв тип неща отново са ограничени и хората си мислят това си е нашето. Или някой път някой не питал каква е тая йога, за какво ние си имаме наше духовно учение, наша традиция, но ако ги попиташ каква е същността на тази традиция, от кога е тя, кой си ти, защо точно се отъждествяваш пък с точно това място, тези въпроси не са задават обикновено или да се задават, често няма задълбочени отговори. Но ако се опитаме да достигнем до същността, виждаме, че всъщност това са едни времени променливи, които ние сега сме попаднали в такава среда, в която сме обусловени от тези променливи и когато се отъждествим с тях, всъщност това задълбочава нашето уплитане в материалната илюзия. И затова има един стих в Бхагавата Пурана, в която се казва, че хората, които се отъждествяват с тези неща, мястото, където са се родили и така нататък, с тялото си, с всички тези външни неща, са подобни на животни, защото животните наистина много се отъждествяват с това, което е тялото. За тях няма друго. Няма друго разбиране. Аз съм това. Аз съм това тяло и това трябва да правя. Да преследвам там съответната жертва или пък да си паса тревичката. И това ми е единственият дълг живот. И нали да имам някакво местенце, където да почина, да създам потомство и да живея спокойно. Общо взето това е целта на живота на едно животно, докато човека има висша интелигентност, която трябва да зададе въпроса. Кой съм аз, защо съм тук и каква е целта на всичко. И затова в Бхагавад Гита се дава универсален принцип, универсално учение, универсален метод или методи, по-скоро, и също така се дадат признаци, които са поведенчески, те са видими, не са отново някаква идея. Ако някой ти каже, аз съм много така извисен в духовно отношение човек, трябва това нещо да се демонстрира в ежедневието, в как човек действа. И затова, когато Кришна говори, че един трансценденталист или човек постигнал духовна реализация, има определени качества. И Арджуна пита точно кои са тези качества или какво е това поведение. Той конкретно пита как изглежда, как върви, как говори, как спи, как яде. И това са все неща, които са видими и Кришна изброява. Точно поведенчески принципи, които могат да бъдат разпознати. И там не става дума за никакви отново културно обусловени или философски или теологично или по някакъв начин.
Той казва, той, който не завижда, не мрази никого, приятел към всички, уравновесен е във всяка една ситуация, в добро и в лошо, когато страда или когато се радва. И това е универсално. Няма значение човек от България или от Индия или от Америка. Или, нали? Всеки може да ги практикува тези принципи. Затова и също бхакти йога е универсална. И се казва, че има в една дискусия, която днес ще засегнем. Това е от Чайтани Чаритамрита. И на базата на тази дискусия, която Чайтани Махапрабу дава, учение на Саната на Госвами, неговият брат Рупа Госвами обобщава в неговото произведение, което ще го Прабхупад нарича трактата за науката върху бхакти йога или бхакти расамрита синду, което буквално означава синду значи океан, а раса означава расамрита или нектарната емоция или нектарният вкус на океана от бхакти. И това е много подробно и систематично описано, това учение за практиката на бхакти йога. И този трактат е разделен на 4 части или 4 посоки в океана с вълни, различни вълни. В първата от тях е общо описание на бхакти. И след това се обсъждат трите вида бхакти, които са, може да кажем, стъпки или етапи в развитието на бхакти. Но това ще го говорим друг път, аз само ще спомена. И тези три етапа от практиката на бхакти са садана, бхава и према. И садана бхакти, затова вече споменахме, е практическият метод за прилагане на тези различни техники, които са описани, за ангажиране на нашите сетива и ум и мисли в служене на върховния. И след това дефиницията, Рупа Госвами казва, на това какво е садана, е практически дейности, които водят до пробуждане на следващия етап, или това е баба бхакти, което буквално означава екстатична емоция, т.е. бхакти практикувана, породена от спонтанна екстатична любов, а докато према бхакти вече напълно проявилата се любов, чиста любов към Бога, която вече не е по никакъв начин замърсена от нищо материално. И това са трите етапа. И в самата садана бхакти също има две подразделения. Единият е наречен види или практикуване на бхакти йога, което следва или е продиктувано или потикнато от предписанията на свещените писания, на шастра и от така разумните доводи, логичните доводи. Т.е. човек трябва да прави тези неща, защото те са предписани в шастра и защото човек разбира, че това е добре да го прави. Но няма друг мотив. Мотивът е единствено, да, предписанието. Докато другата част от или другият начин за практикуване на садана, бхакти е рага и там мотивът не е защото това е предписано от шастра, а защото човек спонтанно желая да го прави. Има привличане към това нещо. И това е много по-виш начин за практика, но също е практика на бхакти. И това обикновено следва или спонтанно се проявява, когато човек е достатъчно практикувал правилата и сърцето се е пречистило и такава спонтанна привързаност е пробудена. Така. И види, както казах, или вайди бхакти, или види означава отново техника, метод, правило. И в този тип правила, които са предписани, има два основни пътя. И за това ще говорим днес. Тези два основни пътя са наречени панчаратра, види, или методът на панчаратра и бхагавата види. Това са два метода. И това трябва да запомните от днес. Че има два или също така е наречено понякога марга.
Марга значи път, или два основни пътя на практика на бхакти. И за да може да ги запомним лесно, може да си представим, че отново това са свързани, ако ще е практика на бхакти, разбираме по дефиниция, че това ще означава да използваме някой от сетивата. Нали така? И може да, така, да обобщим съвсем общо казано, че в бхагавата видхи или методът на бхагавата основното сетиво е слуха. Докато в панчаратра са другите сетива и главно зрението, което може да включва самите очи, но и вътрешното око или така нареченото око на ума, на английски има такъв израз, in the mind's eye, в окото на ума, може да го наречем въображение, нали, нещо, което ни дава да, менталната представа, менталното зрение, мислен образ. Но е, въпрос е, че концентрацията е върху образ, докато в бхагавата е върху звук. И разбира се, това не са отделни обособени методи, а обикновено са в комбинация. И затова се предписва човек да следва и двата. И единия подпомага другия. Но, както вече бяхме говорили, това, което е специално предписано за днешно време, за Кали Юга, за епохата на конфликти и лъжа и раздори, е методът чрез слушане, чрез или киртана, чрез повтаряне, но това се е свързан с метода на звука. Или това е бхагавата види. Практиката или различните практики, които са свързани с трансцендентален звук. Това е най-достъпният метод. Затова пък не трябва нищо. Докато в панчаратрика са необходими различни предмети, както казахме, вода, цветя и плотно. Дори това не е необходимо в бхагавата. Единствено, което ти е необходимо, е да имаш желание. Защото този звук винаги човек или може да го произведе чрез с езика си, или да го чуе с ушите си, или дори в ума си да вибрира този звук чрез мантрата. И независимо къде се намира, винаги човек може да практикува тази йога или да бъде свързан трансцендентално с духовната реалност чрез звука. И за това се казва, че е най-достъпният метод и най-могъщият, защото така дълбоко и силно ни свързва. Обаче, другият метод също е много препоръчван, защото ако той обхваща много повече елементи. И затова и Рупа Госвами, когато в началото започва да описва тази практика на Вайди Садана, той казва, че някои от тези техники са комплексни, а други са единични. И в панчаратрика обикновено те са комплексни. Тоест има много неща или много елементи, които човек трябва да се съобразява с тях. И те всички са, общо казано, свързани с достигането или създаването на атмосфера и външна в средата, в която сме и живеем и оперираме, и вътрешна в съзнанието ни, която ни издига до състоянието, в което говорихме, се нарича сатва или чистота, добро. Когато сме в това състояние или умът ни в това състояние, то е признаците, както говорихме, умиротворен и удовлетворен. И тогава лесно става да може да го насочим където искаме и да го установим в това място. Тогава много лесно става и практиката на концентрацията върху звука. Защото ако това не е така и умът ни е неустойчив, разсеян, възбуден, изпълнен с тревога, много трудно може да го концентрираме. Въпреки че методът на звука е много силен, не можем да се докоснем. И ако някой от вас сте пробвали медитация и мантра медитация, знаете, че това също много зависи от състоянието на ума. Ако човек му се е случило нещо,
което преди това много е разстроил, дори да се опитва да се съсредоточи и да повтаря мантрата, умът му е някъде другаде. Или емоцията. И тогава същността на самата практика се губи, защото става едно механично. Повтаряне на практика съзнанието ни не е свързано, не е докоснато от звука. Защото е в друга гуна, в друга вибрация. И заради това, да, най-могъщият предмет му трябва да на звука, на свързването с звука, но трябва да създадем подходящи условия, за да може това да стане най-лесно и най-устойчиво, най-трайно. И затова и методът на Панчаратри, който на практика е един лайфстайл, начин на живот. От една страна, то е на подготовка и с конкретни дейности отново с сетивата, така че те се пречистят и довеждат до такова състояние на ума, което е умиротворено и удовлетворено. Тогава става много по-лесно да се практикува и Бхагавата Марга. Но не се казва, че едното е първо, другото е второ, а трябва паралелно да се практикуват. Едното подпомага другото. Взаимно се подпомагат. И затова и ачарите, учителите сравняват тези два пътя с както една линия има в влака се движи върху две линии. И макар едната да е така, силата в нея или звукът, силата на звука на Бхагавата Марга или това е където тече тока, другата също е необходима, защото тя е много силна опора за първата. И какво представляват двете, сега ще говорим малко по-подробно. Значи Бхагавата, това, което вече беше споменато, че има от всички най-разнообразни практики в Бхакти, 9 са изброени като основните. Това вече го споменахме. Рупа Госвами обобщава 64, като в началото казва, че всъщност има безброй начини да се практикува Бхакти. Но и те са описани в различни писания, но той ще изброи най-главните. Той изброява 64 и накрая всъщност той казва, ще обобщи от тях, които са най-съществените и изброява 5 от тях и върху тях също ще се спрем. Но тези, които са отново в този контекст на 64 са посочени като така най-могъщите. И девете, за които говорихме, също влизат в 64-те. И първите три всъщност са Бхагавата Марга, които включват слушането, използването на слуха, използването на езика да вибрира мантрата или описанията, свързани с върховния, и помненето, което е естествено следствие от първите две. Тоест, Шраван Киртанам Смаранам на санскрит. Останалите са част от панчаратрика, използването на другите сетива. И какво представлява панчаратрика? Това първо ще обясня. Първо за тая традиция панчаратра буквално от санскрит значи 5 нощи. Панча 5, ратра нощ. Има различни обяснения в традицията и в различни изследователи, които интерпретират какво точно е. Че това е тези 5 нощи символизират 5 вида невежество, което е премахнато, а някой казва, не, това са 5 вида знания или пък 5 вида процеса. Най-различни неща, но или други, това е за 5 нощи този метод е бил предаден от Наранараян Риши, който е инкарнация на Върховния. Така че, но това е традиция, която е съставлява една съвкупност от свещени писания, които са като допълнение на основните ведически писания, на ведите, упанишарите, пураните. Те са просто отделна категория, като цяло. И да не ви обременявам с толкова много термини, но така наричаните агама шастри или шастри, агама буквално означава идващи, спуснати, идващи отгоре или от традицията, предаване.
Това са свещени писания, които са, както казах, допълнение, и те са отново следват определен, включват определени категории теми, и традиционно в тези писания има философска част, има част, която философската част е обяснява винаги някакви принципи, основни описания на реалността, целта и така нататък. Има винаги част, която е свързана с йога, или техники, които са свързани с умствена и физическа дисциплина. Има крия и определени отново конкретни правила, включващи най-различни методи. Това е в тая част, ще говорим малко повече днес. Как човек да извършва това свързване чрез практическите дейности на сетивата. Също има описание за това какъв е процесът, за да научи самия метод и как да получава помощ и насоки в прилагането му, т.е. процесът на дикша, за това, за което трябва да сте говорили миналия път и да сте слушали за нуждата или необходимостта от приемането на наставник, което е един от също първите стъпки, описани от Е64 метода на Бхакти. Това също е описано в частта Крия на Агама Шастрите. И накрая има Чария, което означава поведение, много предписания за това човек как трябва да живее, как трябва да следва определени препоръки, да спазва, примерно, пости в определени дни, както е Кадаши и така нататък. И това са различни категории, в които всички произведения от тези Агама Шастри включват. И също така има различни традиции в тези Агама Шастри. И една от тях, която се отнася до традицията на Бхакти Йога, е отново произведенията, които са обединяват в тези, се наричат Сатвата Тантра. Всъщност, друго име на Агама Шастрите са Тантра Шастри. Тантра пък също значи буквално метод или инструмент, всъщност. И сатвата са отново тези, които са в сатва гуна. В писанията, които са предназначени от хората, практикуващи бхакти йога в сатва гуна. Сатвата Тантра. И Панчаратра е общото название на всички тези писания, които последователите на Бхакти Йога също следват. Те са множество, изборени са 108 в вайшнавизма, 108 самхити в тази панча, самхити са текстове в тази панчаратра традиция. Тоест има огромен брой текстове, които дават изключително много детайли. И затова се казва, че има толкова много описания и техники как се практикува. Но това, което ние следваме в нашия клон от Бхакти, традицията идва от Чайтания Махапрабху, което е, затова и сме последователи на Гаудия вайшнавизма, и неговите главни ученици, това са шестимата Госвами, както казах, единият от тях е Санатана Госвами, който е чул Чайтания Махапрабху това описание на подробните методи на Бхакти, и Рупа Госвами, който е описал това в Бхакти Расамрита Синдо. Така, ние следваме това, което е дарено там, и не вземем под внимание всички други много така подробни и технически описания. И така, отново се връщам на принципното описание на това какво представлява, както казах, Бхагавата види. Методът на Бхагавата е свързан с звука, използването на слуха ни, а другия е образа. И Панчаратра винаги основното е как се свързваме чрез конкретна форма, изображение, образ на върховния от субстанция, която ние може да възприемем с материалните сетива. И са дадени 8 такива субстанции, като пример за това, от какво може да бъде изработена тази форма. Както казахме, това е отново един обратен процес. Започваме с това, в което сме, реалността, в която сме. Ние сме в една реалност, която
Мислим, че това е крайната реалност, абсолютната реалност. Няма друго от това, това, което възприемаме, но от една гледна точка тя е като една виртуална реалност, в която ние живеем и е създадена за нас. Тя е напълно истинска и ние функционираме, но тя ни ограничава. Нали? Както в една виртуална игра не може героя да си представи, нали, че може да излезе извън граници. Нали? Всичко е дефинирано в програмата, която някой е измислил. И там може да оперираш и да се наслаждаваш на тая игра до такава степен, че да забравиш за другата реалност, в която си. Има такива случаи. Нали? Хората буквално припадат или някой уми. Има такива случаи. На смъртни случаи от игра. Няколко дена от дехидратация, безсъние и така нататък и накрая напуска тялото си, докато прибиваш в другата реалност. Но тая друга реалност е изградена от някакви елементи, които са зададени и не можеш да излезеш отвъд нея. Така и ние сме затворени в момента от реалността на Майя, в която сме обвити на практика от трите гуни. И ние не можем да възприемем нищо отвъд това. Обаче, методът е, че ние можем да използваме всичко това, т.е. нашите материални сетива, обектите или субстанцията, която възприемаме, и самите също, т.е. да създадем форма, която е подобие на трансценденталната форма на Върховния. Затова и се нарича тази форма мурти. Мурти значи форма. Или арча, което значи също, или пратима, значи образ, подобие. Много думи има за това. Такава форма може да бъде изработена от някои от елементите, които ние може да възприемем. И се изброят 8. Например, камък, дърво, метал. И може да се изработи. Това са все елементи, от които човек може да изработи някаква форма, която да възприема. И разбира се, тая форма трябва да бъде да следва много строжни принципи. Как да изглежда, и те са описани отново в тези агама шастри. Обикновено. Пропорции на различните части на тая форма. Всичко това е много, много точно описано. Геометрично, математически и така нататък. Но все пак това е форма от материална субстанция. И имайки тая форма от материална субстанция, използвайки също материални предмети, с нашите материални сетива, ние започваме да извършваме определени дейности или техники в бакти, т.е. извършваме това служение, тая грижа, което всъщност постепенно ни пречиства сетивата и ни отдръпва от това було. Използваме същите неща на същата тази материя, за да се отдръпне от материята и да достигнем до трансценденталната реалност. Много практичен метод и много достъпен. Просто трябва да го разберем и да го опитаме, да го приложим и да видим резултата. И този стих, мисля, че беше споменат преди това, как нашите сетива са набавят грахим индрия. Индрия значи сетива, грахим да схванат или да възприемат на бавет. Не могат. Не е възможно да възприемат това, което е трансцендентално. Трансценденталната форма, изобщо име, звука, дори формата на върховния, не е възможно да бъде възприемен от тези индрия, от материалните сетива. Но сева муке и джива дао, ако тези сетива, започвайки се от езика, миналия път това го казах, това е много важно сетиво, което е едно от първото, се казва, с което човек трябва да започне свързването си в йога. Йога на езика. Нали, чували сте за всяка видове йога? Не е йога на бирата или йога на какви ли не са се измисли. Това е йога на езика. Но трябва да знаем точно какво се прави с този език. Но е много важно. Севан муке. От мука значи обръщам поглед, насочвам отново внимание. Сева, говорихме за това какво е служене. Т.е. насочвайки се чрез служене езика си и другите адал, значи и така нататък, и всички други сетива, насочвайки ги чрез служене, тогава какво се случва? Нали е невъзможно да възприемем трансцендентността с материалните сетива? Обаче ние ги насочваме чрез служене. Това, което се случва, е
Своям ева споратя да. Тази форма, понеже, както говорихме, бхакти-йога е насочена към реализация на върховния в неговият висш аспект, на Бхагаван, личностната му форма. И като личност той има, той може да откликва, както ако се обърна и извикам името на някой, и той ще ме чуе. И ако го извикам със севан мука, с настроение или се обърна с желание да предложа нещо, да служа, да съм готов, нали, както казахме, да съм на, как беше, на разположение, с желание да предложа любов, ще ме чуе тая личност, нали така? Ако извикаш някой много близък, и той е близък, знае, че ти го извикаш това настроение, а не го викаш с настроение на ела тук да взема нещо от теб или да те накаже или да те не знам какво. Нали, знаем така от филмите на ужасите, някой върви престъпника и говори на жертвата. Жертвата трепери някой от леглото, нали, престъпника с някаква брадва окървавена, вече избил всички останали, върви и казва, няма къде да отидеш. Нали, ела. Дори да говори нежно, нали, скъпа моя, покажи се, няма къде да отидеш. И, нали, няма да излезе човек. Това не е севан мука. Нали, не е това настроение. Но когато е севан мука, нали, когато човек се обърне към върховната личност, с такова настроение, желание за служене, според те даха. Личността връща, както ние също бихме откликнали някой, който се обърне към нас с такова настроение. А спорти буквално означава проява, явяване, разкриване. Всъщност е най-може би подходящата дума на български. Тоест, трансцендентността се разкрива, но вече не пред материални сетива, които казахме, че не могат да възприемат трансцендентален обект или субект. Но вече атма възприема директно. Защото, говорихме, това е вече от самото начало, в йога цялата система на йога е този, който е наблюдаващият вътре в нас, т.е. душата, аза, ние самите стоим в една колесница. Както казахме, ние само се возим и възприемаме. Изпитваме, преживяваме или се наслаждаваме, или страдаме. Но ние стоим в колесницата на тялото и умът е тези юзди, а интелигентността е кочияша, насочваме ги и, нали, искам това, искам това, искам това, интелигентността прави плана, че направи така, направи това, направи онова. И ние действаме съответно и конете със сетивата, те тръгват и преследват това, което ума иска, желанието. Душата стои, но тя е, която се наслаждава на практика или страда, в зависимост от какъв обект ще избере. И, нали, примера може да сетивото, зрението ни регистрира привлекателен обект, да рече мъж, млад, вижда младо, красиво момиче, регистрира и казва, искам го. Или обратното, красиво момиче, вижда млад мъж. Но по-интересна е историята с млад мъж, който вижда момичето, но вижда също и до него друг мъж, който е много по-голям и силен. И умът казва, искам я. Много съм привлечен. И сетивата тръгват, конете тръгват, но кочияша казва, чакай, не виждаш ли до нея? Кой е? Я по-добре обърни посоката. Ума може много да настоя. Не. По-добре, по-далечето е. Та, интелигентността все пак играе тая роля, но душата е тая, която изпитва в крайна сметка. Не е друго. Другото всичко са, нали, това е един хубав пример, но те не са живи. Нали, тук говорим в кучееш, който сякаш има собствена воля и уздите, които също имат собствена воля, но те са всъщност един софтуер, една финна енергия, която е инструмент, която душата използва. Но той е така програмиран и по такъв начин, че една комбинация от всички тези, говорихме за това, импресии, впечатления, навици, които са създадени, те ни карат. Виждам красивото момиче, искам, сетивата искат, умът казва да, отивай. И се втурват конети. И колкото и да дърпаш, нали, някой път, кочияша дърпа, обаче те си бягат на където си искат. И душата си мисли, че се наслаждава. Нали? То това е идеята, защото е свикнала. Тя си казва, като стигнеш до този обект, че изпиташ щастие.
и тръгваш, но вместо да изпиташ щастието и да прегърнеш младото момиче, получаваш силен удар. И тогава падаш на земята и страдаш, от което също е илюзия. Нали? Душата реално не страда, но страда, нали? Ума, което е пак външната форма. Но идеята е, че имаме наблюдател, изпитващият или преживяващият, и Бог три е на санскрит това нещо. И това са все термини за душата. Тя преживява реално. Чрез тези инструменти, фините. Но когато те се пречистят или се махнат гуните, душата директно може да възприеме върховния, който се проявява. Разкрива се. Ако настроението ни е да се обърнем с тези сега, чрез желанието с любов да отдадем някакво служение. Тоест, вече това не зависи, от нас зависи ние да умока да се обърнем с подходящото настроение, да извършим съответните дейности, а от личността, към която се обръщаме, зависи дали ще се разкрие, дали ще дойде или нали ще отвори вратата. Окей, тук съм. Но от това, което ние знаем като описание за качествата на Върховния, това също е, има цяло раздел в тази книга на Бхакти Расамрита Синту за качествата на Бхагаван. Те са описани много подробно. Колко бяха на също основни, те са безброй. 64. Пак 64. 64 е специално седно число, явно. Та, също има 64 основни качества и едно от тези качества е безгранична доброта и милост. Тоест, ако знаем, че някой има такава безгранична доброта и го повикаш с такова желание, нали, има голяма вероятност да откликне и да се разкрие. Но това изисква определено време и устойчива практика в бхакти, за да се достигне до това ниво на, както казахме, тези условия да бъдат изпълнени, да бъде безкорисно и чисто това обращение, което имаме. И това пак е от нашия опит, ако си мислим, някой ни вика и звучи така искрено, ама има и нещо друго. Някакви други очаквания има и тогава може да не сме, може да не отворим вратата и да кажа, окей, ще изпълня там желанието, но да не се занимаваме лично с това. С такъв човек, който не се интересува от тебе лично, но те вика, за да му изпълниш някакви неща. И нали обикновено, окей, що не се интересуваш от мене, няма да дойда аз, но ще кажа на някой, окей, погрежете се за него. Така е върховният, това, което прави, ако някой се обърне към него с такова желание, което е насочено главно към неговите така въжделения и нужди, тогава материалната енергия или енергията на Бога осъществява това, в зависимост от заслугите ни и кармата, получаваме това, което искаме. Но няма да получим обекта на бхакти. Тоест, може да използваме бхакти, за да придобием някакви други резултати, но няма да получим истинската, крайния резултат, нали, на истинската връзка или размяна на любов. И затова в тази история, която сега ще чуем за нея, за един принц, който е бил момче, но когато великият предан Нарада, за който говорих миналия път, му дава един метод, който е комбинация от Панчаратра и Бхагавата. И му казва, с това можеш да постигнеш всичко, което искаш. В материално отношение. Но ако искаш да постигнеш върховния, искаш трансцендентално освобождение от затвора на материята, тогава не трябва да имаш такива желания, тогава и това ще постигнеш. Тоест, може да използваш тези методи за различна, с различна цел. Но винаги, когато се говори от авторитетните източници за целта на бхакти, те ни казват, трябва да искаш най-висшата цел, най-чистата цел. Защото другата, може да го постигнеш това, но то е временно и пак ще задържи тук. И не е интелигентно човек да иска това. Затова трябва да иска най-висшето, макар и все още да бъде обусловено от по-ниши желания и така фактори, които разсейват. Но все пак да остане тая висша цел не е така непокътната и оставаща там. Дори човек да не е способен да го извършва напълно чисто. Целта му трябва да остане там. И затова от самото начало трябва да го разберем. Това е целта на бхакти. Така е дефинирана самата висша бхакти или утама бхакти. Това е нашия стремеж.
Ако не го разберем, може да си кажем, окей, пак ти е някакъв вид там практика на йога с преданост, с любов и чуваме, че всичко човек може да постигне с това. Но тогава не сме разбрали основния принцип, че е насочена за да достигнем трансцендентални любовни взаимоотношения, които всъщност са най-естествената позиция на душата и нейната среда, когато ще бъде вечно и безкрайно блажена и щастлива в тази си позиция. И което щастие от тази позиция не може да бъде описано по никакъв начин, защото е несравнимо с нищо това, което изпитваме в момента. Така. Значи стигнахме до това, че в Панчаратра използваме конкретни субстанции. Тоест първо имаме форма, която е направена от тези няколко материални елемента, които са дадени като примери. Аз започнах да ги изборявам. Едното беше камък, дърво, метал. Това е форма, която може да бъде изработена. След това имаме глина или сандалова паста. От глината човек може също да изработи някаква форма, но също може да бъде и направена с сандал, като се направи такова изображение. След това имаме пясък. Човек може да направи форма от пясък. Това е кое се пада? Шестия. Или петия. Значи имаме дърво. Първо камък, дърво, метал, глина, пясък, петото и имаме още три. Имаме, то е към глината. Нещо, което може да се намаже също. Лекия. И след това имаме рисунка, изображение, което се рисува. Може да е графика, може да е с боя. След това имаме скъпоценни камъни. Човек може от скъпоценен камък да има форма. И последното е не от груп елемент, а от фин. Форма в, както казахме, изображението в ума или мислен образ. В окото на ума. Пак е с око. Пак е всички други форми ги вижда с очите си, но тази форма вижда с очите в ума. Окото на ума или вътрешното око. Ако сега ви кажа, представете си, че сте на брега на Слънчев бряг и гледате на изток. Може ли да ми кажете какво виждате? Виждате Черно море, нали така? Много виждате. Сега като ви го казвам, ако се пренесете там, ви виждате вълните. Може даже някакъв кораб да виждате, който не знам. Слънцето, да. Погледни на изток, но го виждаш. Къде е? Не го виждаш тези очи, но го виждаш в окото на ума. И това е също форма. Тя е реална. Просто не е от такъв груп материален елемент, тя е в елемента на ума. И също се изгражда по определени описания. И ще видим пример отново с принципа Друва. Нарда му каза две неща да направи, да има такава форма от Дравяма и другото наименование на санскрит за такава форма. Дравяма и направено от дравя. Дравя значи субстанция, толкова материална субстанция. И той му казва, здоби се с такава форма от субстанция, направена от някаква материя. И използвай също така материални предмети, които са ти достъпни според времето и мястото. И в гората, защото той му казва да отиде точно в определена гора. Защото тя е специална. Но това ще го прочета малко по-късно. Така, имаш значи тези 8 вида елементи. От тях имаме определена форма, която е изработена или изградена или представена според много стриктното описание, дарено в писанията. И използваме после нашите сетива, за да се свържим с тази форма, в която всъщност върховния се проявява. Затова се казва, то е подобие, то е материално, може да го възприемем, но тази форма на върховния е наричана понякога най-милостивото му проявление. Защото той се проявява в тая форма, която иначе неговата трансцендентална форма е недостъпна, но става достъпна чрез такава материална
материално проявление. Но отново, той се проявява, ако бъде извикан по проблем начин. Затова и в тези писания, като Панчаратра, много, много подробна част от тях има как точно се изработва тая форма, но и как се извиква върховния или Бхагаван да присъства в тая форма. Тоест не е достатъчно да имаш само изображение. Ако отидем в коя посока се пада музея на как се казва? Източни, не как се казва точно това, срещу който се пада зад Невски. На съвременното изкуство. Не, не на съвременното изкуство. И там беше мишта. Има част с от Индия, най-различни такива артефакти, културни. Има много статуи, форми, но още от времето на Людмила Живкова има. И там може да видите форми, които са наистина направени, както са традиционни форми, скулптури, изображения. Но това може ли да бъде използвано или не? С други думи, проявен ли е върховния в тези изображения или не? Не. Не, защо? Защото просто е една форма, която си стои там в един музей. Хората отиват и казват, колко е интересно. Красива, може да не е красива за всеки. И така, може да оценят, може да не оценят тая форма. Но нищо за тях, това е един камък. Или метал. Нищо повече. Но ако тая форма я вземе някой и има севан мука и според тези предписания покани или извика трансценденталността или върховния да присъства, да се прояви в тая форма и да приема сева или да приема това, което предлагаме, той може да го направи. Защото за върховния няма разлика. За него има една енергия. Ние разграничаваме на външна, вътрешна, на духовна и материална, но от гледна точка на източника на всички енергии има само една енергия. Това си е неговата енергия. Той се проявява където и пожелае. Тоест той може да се прояви и един бхакти йоги, който се свърза с тая форма, започва да първо да усеща присъствието, че всъщност това е личност, не е просто статуя. И зад статуята вижда нещо друго. Нали, вижда с очите си някаква форма, която за обикновения човек изглежда определена форма. И си спомня как в Рада Деш, това е един храм, в традицията на бхакти йога, където има много красиви такива изображения на Рада и Кришна, на върховния, на Бога, с неговата вътрешна енергия, на Кришна и Рада Рани. И преди време бяха разказвали как извикали професионален фотограф, за да направи снимки и тези снимки да ги публикуват в тяхно списание. Описващо, този храм се намира в един средновековен замък. И интересно, този замък се намира пък в много така район, който е известен като туристически район, така нататък. Идват много хора да видят този замък какъв е, пък и го използват за практика на бхакти йога в някаква древна традиция. И да видим и влизат, нали, в това помещение, където има тези форми, изображения. Гледат, те са много така интересни, защото са облечени по специфичен начин, с много цветя, много светлина. И дошъл до вкъщи, снимал снимките, те после гледат снимките и нещо не е наред в тези снимки. Изглеждат като от музей тези форми, не изглеждат така, както когато ги гледаш, нали? И защо? Нали? Интересно е защо? Защото за фотографа те са статуи. И това се вижда, това излиза. И си спомням, аз когато бях там, това е било преди, идват често студенти да си правят техните проекти, защото е много екзотично това място, като цяло, както казах, замък, Индия, йога, какво ли не. И те правят снимки навсякъде. И аз сега разговарях едно малко момиче и казах, аз също се интересувам от фотография, тя учи фотография, кажи ми нещо за портретната фотография. И моята идея е, че аз искам да снимам тези изображения по, нали, колкото се може по-добър начин да направя портрети на тях. И тя казва ми, най-важното всъщност е взаимоотношенията, които имаш с
личността, която снимаш. И затова най-добрите фотографии на портрет или портрет на фотография са хванати моменти, когато има нещо, нали. Някой откликва. Тоест не са просто случайни, ами има някаква връзка. Трябва да има някаква връзка. Връзка. И към да, йога трябва да има, нали. И аз казвам, аз съм си го мислил това и описвам. Нали? Затова и различните хора, които снимат тези фигури, има различен ефект. Гледаш снимките и изглеждат по различен начин. И тя казва, ама не, то това не е, те не са личности. Так тя си мисли, ми, те са там някакви форми, нали? Нещо си стои, нали? Но не са личности. И аз казвам, не, те са повече личностни от нас. Но човек трябва да има определено настроение или зрение, вътрешно зрение, да го види това или да го усети. И тя казва, окей, така е, вярно. Вярно е това и тогава казвам, има разлика в кой ги снима. И наистина, може да видиш, да се видят сравнения, как изглеждат снимките по различен начин. Особено ако някой, който няма такова зрение, няма пък никакво настроение, изглеждат съвсем по друг начин. И затова казвам, тези форми не е просто, че формите трябва да бъдат изработени от определен материал по определен начин, но за да има проявление, т.е. личността на върховния да се прояви, той трябва да желае. За да желае, трябва да бъде да бъде поканен, да има искрено намерение от страна един бакти йоги да може да предложи конкретни неща на тази форма. И затова има много подробни технически описания, как точно се кани. С много мантри, различни ритуали, където се вързват първо очите на това изображение и се казват най-различни мантри, докосват се и се наричат прана, пратища, установяване и вдъхване на живот. Това всъщност не, че ни даваме живот тази трансцендентална форма, т.е. на формата, която възприемаме, за да стане тя трансцендентална. Но чрез тези мантри ние всъщност извикваме върховния да се прояви или да се разкрие. И след това се дърпа по време тая процедура, тая церемония, се махат очите за първи път. Нали, е много специален този момент. Нали, се виждат очите на формата и също така се използват различни субстанции и така нататък. И накрая това се нарича инсталиране, нали, на тези форми, но в крайна сметка, нали, дори самият този формален ритуал не е толкова съществен, колкото самото настроение. Затова и учителят на Бхакти Веданта Свами, Бхакти Сиданта Сарасвати, се казва, че той е инсталирал форми на върховния, просто като е слагал едно листо и ги е помолвал да дойдат. Листо специално обаче, затова ще кажа листо от Туласи, от свещен босилек, който е много скъп на Кришна и това е дарено в всички така свещени текстове. Така че самата церемония, самата формалност не е толкова важна, колкото настроението. И когато този бакти йоги извършва тези дейности, които са предписани, след като има такова изображение, може да използва най-различни субстанции, които са изброени също така. В зависимост от това какво е достъпно. Но на практика нали, в сложните и подробни процедури са изброени отново много методи за обожанието или за предлагането на различни неща на тази форма. И отново има 64 вида предлагания, които са дарени, но някои от тях са най-важни, те са 16 и от тях дори могат да се сведе до 4. Но както и да е, основните са, че човек с това, което разполага, го предлага с любов и преданост. И в това е същността на Панчаратра. Но друго важно, Панчаратра метода, друго важно нещо, което трябва да запомним е, че за да го направи това, да достигне до самото предлагане, човек трябва да следва една процедура, която изисква много неща. И тя започва, не е просто се сещаш, чакай тук нещо да направи едно предлагане.
и да, нали, вземаш там нещо и го хвърляш и го слагаш пред изображението, но трябва да спазваш една определена процедура, която започва с събуждането. Момента, в който се събуждаш и трябва да знаеш, окей, сега трябва да направя това. Цяла последователност от определени неща. И веднага всичко първо започва с казването на една мантра. И така, това е част от това, също крия, нали, конкретни практики. Нали, в тая мантра и ти, тая мантра насочва веднага първо ума ти. След това, като стъпиш на земята, какво мислиш, какво казваш. И следва следващите стъпки, как трябва да се изкъпеш. Първото нещо, което трябва да се направи. Ако не си с чисто тяло, няма как да изобщо да практикуваш тази панчаратрика. И даже се казва как трябва да се изкъпеш. Как трябва да си измиеш зъбите. До такива подробности се влиза. С каква вода, по какъв начин, какви мантри се казват. Дори човек се къпи с мантри също така, освен с вода. Какви субстанции, след като се изкъпе, как трябва да пречисти тялото си, освен че, нали, просто с вода го изкъпал. Слага определен вид, това се нарича ниаса, поставя звукова форма на Бога чрез мантри на ключови места от тялото. Това важи и за протекция, но и за пречистване. След като пречисти тяло, също така и слага определени знаци, или това е така наречения тилак, изображения, които символизират отново настроението на бхакти. И те са от специална глина, слагат се също определени мантри на челото, на пъпа, на ключови места, където има чакри и така нататък. След това, това пречиства тялото, след това човек пречиства всички принадлежности, които има и ще използва, за да ги предложи. Така че и всичко това нещо е свързано с време и извършване, да пречиства и цялата среда, също така, с определени мантри и жестове. Или мудри. Мудрите значи жестове. Като примерно тази мудра. И казва определена мантра. И с тая мудра се чакра мудра. Тя пречиства. Или мудрата, с която се извиква водата, за да се пречисти, се извиква чрез тази определена мудра и докосване на водата и казване на конкретни мантри. Тая вода се осветява. Извикват се свещените реки, като Ганг, Ямуна, Годава, Рикавери и така нататък, да присъстват. И така човек подготвя всички тези неща. Но това не е самоцел. Отново, както казах, ако не мине през този процес, човек не е в подходящо състояние да се приближи или да се обърне. Няма как да направи истинска сева умука, да се обърне към Върховния, защото не е в подходящо състояние. Примерно, ако искаш да отидеш да посетиш някой, речем, не знам сега, президент или, но някой, който уважаваш, може би не уважавате точно президента в момента, който или който е, но някоя е личност, която е така високопоставен, да речем. Няма да отидеш, нали, по шорти, нали, просто какво става, нали, няма как да станеш. Ще си облечеш някакви дрехи, обикновено, които се считат за официални. Нали, нормално няма да се къпал две седмици, нали, да излият определени миризми. Така нататък. Човек ще се подготви. Ще отиде, ще изглежда, нали, добре, ще се държа добре и така нататък. Нали, нормално е това нещо. По същия начин, за да извършва, да се обърне човек към формата мурти, той трябва да се подготви. И тая подготовка създава един, аз както казах, тя започва от сутрин, от събуждането до лягането. Което също е свещено и така нататък. И всичко това създава един начин на живот. Съобразен с конкретното време през деня. За това говорихме, когато говорихме на темата за времето, кое е благоприятно. И този начин на живот всъщност пречиства и тялото, и умът, и ни извежда до сатва гуна. Естествено. Тогава умът става умиротворен, удовлетворен и медитацията става много лесна. Затова е много важна панчаратрика, особено за начинаещия, който трябва да се бори, нали, с много голяма инерция от материалните обусловености, които има. На мисли, на такива образи, които постоянно върхлитат ума ни. Желания и какво ли не. И ако седне, нали, просто кажа, окей, сега ще седна да медитирам, то не става така. Сядаш и започва всичко отвътре да избухва. И, но ако следваш
Той е предписан метод ден след ден, стъпка по стъпка, и в един момент започваш да виждаш разликата. И който е пробвал и практикувал, вижда. Едно е да ставаш в определено време сутрин и да се къпеш и да, нали, причистваш тялото си, ума си по определен начин, и почваш да разбираш, че да усещаш, да виждаш как този елемент, този инструмент на ума се държи по друг начин. Макар да има все още замърсяване и така нататък, те са мскари и да има влечението е по-спокойно. Не е толкова необуздан. Не като диво животно, става по-питумно. Почва да слуша, както, нали, с конете, див кон, за да го обуздаеш, нали, буквално думата. Си има определена техника и трябва търпение и така нататък. Докато се обучи, в един момент почва да... Може да го яздиш. Да му кажеш, спирам. Засили се, галоп. И той слуша. Но това изиска търпение и практика. По същия начин, нали, човек трябва да подходи и с... Ума в Багава там се казва, че трябва да го третира човек много внимателно като диво животно, което е опасно. И затова трябва да е много внимателен и така да подходи със стратегия. Отново, не защото това е някакво индивидуално независимо същество, не, това е просто материален елемент, инструмент, който обаче изглежда, че действа от само себе си, поради това, което ние сме направили, от употребата му. От употребяваш нещо по определен начин, то почва само да си по инерция действа така. И затова се казва, нали, в цялата практика на йога и в санкия, нали, в цялата концепция, затова толкова санкия е част, нали, философското обяснение на материалните елементи, да разбереш всъщност в какво се намираш, нали, Пуруша или душата, аза, се намира в това и в те 25 елемента. И трябва да знае как те действат, как взаимодействат и в кого се намираме. Иначе просто сме като едни роботи. Нали, ние сме вътре, обаче той си действа, нали? По неговия си начин. До когато човек го разбере, вижда, че това са всъщност едни материални елементи, които са движени от гуните на природата, в които ние сме се позиционирали. Ние с нашето желание, не някой друг, никой ни не е инертирал. Ние сме се поставили в тази ситуация и затова сега действаме по определен начин. Като по инерция. И колкото по-ниско сме в гуните, толкова по-сме зависими или обусловени. Не може да вземем самостоятелно решение. Няма време, няма между, както казахме, стимула и реакцията. Както казах, нали, виждаш момичето или виждаш някакво нещо заярено и се нахвърляш. Няма, абе, това не е добре за мен, нали, или еди какво си, или може да ми се случи нещо. Има незабавна реакция. Докато колкото по-се отдръпне човек или причисти, започне да вижда реалността, каквато е, в сатва гуна, защото това е един от признака, човек има разграничителна способност, вижда това, което е. Иначе вижда, но не вижда. Паша, апи на пашият и на санскрит. Вижда, но не вижда. Но когато повече вижда, човек се отдръпва и става безпристрастен и не засегна толкова. И това е необходимо. И метода на Панчаратра изключително много помага. Но това изисква някаква дисциплина. Трябва човек да го предложи. Стъпка по стъпка. Може да не е лесно. Как ще стана толкова рано? Нали, сега да се къпя, пък и трябва и да се препоръчва, нали, с хладна вода, нали, студена вода. Цяло не искам даже да си го помисля. Но ако човек го прави, почва да вижда ефекта. Както наистина човекът е много изморен или извършил някаква работа или пътува дълго време, като се изкъпи с чувство освежен, облегчен. И така и това може да го усети и с ума си, финното тяло усети облегчение. И да не е това постоянно, нали, същество, което сякаш му намила нещо, нали, това вътрешния глас. Някой говори, нали, говори, какво ми говориш, нали? Но някой ти говори постоянно и това отново е същите стари неща, които ние сме се създали. И това е това вътрешен, така наречен глас. Не, че е някой независим. Това просто са същите неща, които са насложили в финото ни тяло. И те просто, той има такава склонност, нали, този инструмент, наречен манас, да предъвква нещата. Нали, това, което е складирал, просто говари и го дъвчи.
и го дъвчи, затова е преладно храч, казва Бхагаватам, да дъвчиш вече предъвканото. То е вече дъвкано, няма какво да излезе. Не ти го дъвчиш да измучиш някакъв сок. Обаче то не излиза нищо. Обаче то продължава да го дъвчи. Не, че нещо ще го промени. И всички има този опит. Някой ти е казал нещо злостно, така и ти обидил. И ти после отново, но как можа да ми кажеш? Как можа да ми... Еми така каза ти го. И само това. И той ми каза, и тя ми каза, и това. И нищо. Ти нищо не можеш да направиш. Обаче му го връща и го дъвчи, и го връща и го дъвчи. И ни се оставаме така. Затворени в това. И душата стои, нали, изпитва това. На практика нищо не изпитва. Нали, това, затова се казва, че в този живот е като на мъртво, на мъртво тяло. Като имаш ковашкия мех, духа, така е, нали, дробовете ни дишат, нали, уж нещо изпитваме, и то какво е? Нищо, илюзия, нещо, което го няма. Обаче това е така, действа инструмента, и затова се нарича, че се казва това съществуване, изглежда много реално, но то не е. Макар, че ние го изпитваме, като реалност, и то съществува. Просто отминава и направи така цялото това нещо, в което ние живеем и сме поставени, един сън. На много места се казва в тези писания. Това е като един сън, една илюзия. И йога се предполага да ни пробуди. И това е цялата така насока на всички текстове. Пробуди се, събуди се духовно отношение. И отново, метода на Панчаратра ни дава много практически стъпки. Това направи, така, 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 така. И в един момент почваме да усещаме тялото по друг начин, финото тяло, мислите, разсъжденията, които водят пък до определени желания, определена воля за извършване нещо, накрая до вземането на решение и извършването на конкретна дейност. Защото в крайна сметка самото вършене, самите дейности обуславят пък бъдещата ни съдба. И за да обаче да може да овладяваме тези дейности и да си променим съдбата, трябва вътрешно да работим преди това. Като започнем с такъв тип конкретни техники. И те са изключително така практични и помагащи. И затова и двете, Панчаратрика и Бхагаватгита, ние се свързваме посредством образа, използвайки зрението, външното и вътрешното, и другите светила, за да се обърнем към върховния, чрез този практичен метод на използване на определени субстанции, за да изразим нашата предност, и чрез звука, свързване посредством мантра или описание, чрез звук, нали, включително и четенето на такива описания също е форма на Бхагавата, или на методът на практиката на звука, защото когато четем, ако го четем на глас, разбира се, го чуваме. Това е слуха, нали? С това сетиво. Но дори в ума си да го четем, пак го чуваме. В ума си. Да. Нали? Думите си ги звучат. Така че двете са изключително важни. Мисления образ, видимия образ и звуковия образ. Така. Какво друго? Да, тук съм си отбелязал да спомна, че това са методи, които са описани, разбира се, са много древни, но дори съвременните учени виждат доказателствата още няколко века преди това, преди новата ера, където има описание и на Бхагавата практики, и на Панчаратрика практики, и на бхакти включително, като например дори в стандартната санскритска, най-известната санскритска граматика на Панини, когато той обяснява определен елемент от граматиката и казва какво е бхакти, че нещо, то не е просто някакъв вид любов или преданост, това е специфична и тя е... И той казва, че Васудевака е бхакта или бхакти йоги на Васудева. Това е 4 век преди новата ера. За други думи, това е, той дал пример за нещо, което е било в обществото тогава, установена практика, да има предлагане с бхакти на Васудева. И по-късно има и дори в гръцката част, Бактрия, на
Северо-Западна Индия. Тогава има монети, върху които това са от втори век преди новата ера. Васудева е нарисуван с чакра и така. И тази Хилиодоровата клона, която е писана от посланика на Гърция по това време, той започва с мантрата Ом Намо Бхагавате Васудевая. И тази мантра е дадена от мъдреца Нарада на един малък принц Друва. За тези от вас, които не знаят историята, мога да разкажа накратко. Друва е бил принц и е бил един от синовете на велик цар, владетел император, който имал няколко царици, съпруги. И обаче Друва не е бил сина на любимата царица на царя. И когато царя бил с тази своя любима царица, Друва искал да се качи на трона и да седне в скута на царя. Но тази царица казала: нямаш право. Не, забранено ти е да сядаш ти в скута на царя. Само моя син или моите деца могат да сядат. Ти, когато се родиш от мен, тогава. Има я тая динамика в такъв тип взаимоотношения, материални. То обаче, като принц, който има в кръвта си, нали, царски дух, нали, на войн, казал: как така? Ще ме забранят. Не може. Обаче малко момче на 5 години отива при майка си и казва: аз искам. Принадлежи ми по наследство, аз трябва да наследя баща ми. Как така няма да ми позволява? И майка му казва: ми така е, той е по-благосклонен към нея и от привързаност няма да я откаже. И тя като каже не, и той се съгласява. И нищо не мога да направя да ти помогна. И той казва: аз няма да се признам. Ще искам да получа царството и даже не това царство, още по-голямо от това на баща ми. Как да го постигна? Кажи ми. И тя казва: аз не знам, не мога да ти помогна. Тук баща ти управлява всичко. Но съм чувала, че хората, които са устремени да постигнат дори невъзможното, отиват в гората и търсят върховния, за да се срещнат с него. Това правят мъдреците. И Друва казва: тръгвам. А Друва, името му значи буквално решителен. Отговаря, нали, на името си, неговата така решителност и намерение. И той тръгнал за така всеобщо очудване и тъга. Те се опитали да го спрат, включително императора, всички царици, скъпо дете. Как така в гората само малко дете? Просто обърнал им гръб, продължил: оставете ме, напускам. И наистина бил много решен. Нарада му не чул за това. И казал: вау, това е интересно. Не сме чували до сега малко дете да отиде в гората. Обикновено се оттеглят възрастните. Или може и да са по-млади, но обикновено мъже отиват. Нали? Има и жени, които са изключения. Но обикновено, ако се представя една жена сама в гората, сред диви животни или кой знае какво още, нали, по-трудно би се защитила. Така. Но то малко момче отишъл и Нарада пристига. Е много интересна тая история, описана в четвърта песен на Шримад Бхагаватам. Нарада първо го теста и му казва: скъпо дете, ти си малък принц, присъщо на твоите дейности е да си играеш и да общуваш с децата на твоята възраст. Къде си тръгнал? Сред опасната гора. И започва да му дава съвети, каквото трябва да прави и така нататък. И като накрая му казва: за да бъдеш спокоен и щастлив, ще ти дам един общ съвет, който е важен за всички. И той казва: ти трябва да се ръководиш от следните принципи. Ако срещнеш някой, който е по-достоен от тебе, трябва да си щастлив. Тоест, виждаш, че някой е по-достоен, има по-добри качества от тебе. Не трябва да завиждаш. Ами да се радваш. Вау! Да си щастлив. А ако видиш по-недостоен от тебе, какво трябва? Не трябва да злорастваш. Нали? А да се отнасяш към него със състрадание. А когато срещнеш равен на себе си, трябва да се сприятелиш. Човек, който следва тези принципи, не изпитва влиянието на страданията в този свят.
други думи му казва, абе не е мястото в гората тук. И ти си в твоето царство там, отнася си по съответния начин към различните категории хора и ще бъдеш добре. Не се притесняй. Обаче друго му отговорил, о, Нарада, почитай ми, Нарада, наставленията ти за това как човек трябва да постигне вътрешен мир със сигурност са много полезни за хората, чието сърца, обладани от материални радости и тревоги, не знаят покой. Аз обаче тъна в дълбоко невежество и наставления като твоите не намират отзвук в сърцето ми. Малкият принц е решителен. Той казва, о, господарю, аз съм толкова дързък, че посмях да отхвърля съвета ти. Но вината не е моя. Причината е в това, че съм се родил в семейство на кшатри, войни. Жестоките думи на мащехата ми пронизаха сърцето ми и затова то остава глухо към ценните ти съвети. С други думи, той тъй, нали, ти ми казваш как да се отнасям, обаче аз съм толкова засегнат от тези думи, че изобщо не мога да те чуя. О, учени брамане, искам да завоювам тази позиция. По-възвишена е от онзи, която някой, в това число всички мои предци, някога е заемал в трите свята. Не само на баща ми, нали, царството и позицията, ами и от всички негови предци, каквото, е, каквото са имали, още повече да имам. Доста така сериозен материален мотив имал той. Нали, голяма амбиция, с други думи. Моля те, бъди милостив и ми посочи честен път, по който да мога да постигна целта на моя живот. Все пак обаче той е доблестен. Нали? Иска честен път, не му казва, кажи ми с цената на всичко, как да си постигна целта. Дай ми някакъв честен път. И така продължава да го моли и като чува думите му, мъдреца Нарада си изпълва със състрадание към момчето и му даря следните съвети. И тук сега започва едно много дълго описание на различни практики, които много ясно обобщават това, за което говорих. Но само няколко от тях ще прочита. Първо той му казва, решителността ти да поемеш по този път е пътя към Бхагаван, той казва, към върховния, много уместна е. И трябва да се посветиш на това нещо. Как трябва да стане това? Отиди на определено място. Кое място? Той казва, на брега на Ямуна, свещена река, в гората Мадуван. И там ще обожаваш Хари, върховният. Ето той казва, Ямунас, Татрам, Шучи, Пуням, Мадуванам, Мятра. Там ще можеш... Защо? Защото там ще бъдеш много близко. Т.е. има определени места, наречени тирта. Тирта буквално означава да прекося. Прекосявам какво? От тази реалност друга реалност. Трябва да можеш да прекосиш. Има определени места, които са близки и са като как се казва? Портал. Портал към тази друга реалност. Той казва, там ще бъдеш много близко до Хари, до върховния. И еди на брега на Ямуна. И какво да правиш там? Казва. Практикува определени техники, за да можеш да се научиш да стоиш уравновесен на едно място и пранаяме на три врата. Извършвай три вида пранаяма. Като не казва той точно какви вида, му казва три вида пранаяма, след като извършиш, това се предполага, че е било известно знание за хората по това време. И като му казва трите вида пранаяма прави, след като си овладял асаната да стоиш дълго време, и така с тези три вида ще овладе жизнения си дъх, ума и сетивата. Така като ги пречистиш, с голямо търпение започни да медитираш манаса гуруна гурум. Насочи ума си към кой? Висшия учител. Кой е този висшия? Най-виш учител. И той почва да го описва. Нали, преди това той казва. Това е Хари Бхагаван, върховния. Той е учителя на всички учители. И започва да описва как да медитираш върху него. И започва да описва една форма, която като човек я слуша, и сега ако тя е доста дълго описание, няма да го прочетем, защото напред на времето, но там е описана конкретна форма, която човек може да си представи. Това се нарича тази мислената представа или мурти, формата в ума. Така започва неговото наставление. Започни да практикуваш, това е част от панчаратрика, обожание върху мислена форма.
Но после му казва и върху материална. Дравя май, направено от материя. Но първо започва в ума. И коя е тая форма? Прасада бимукам. Изключително красиво и приятно лице има върховния. И така описва устните му, усмивката му, тялото му, което е тарунам, тяло рамани ангам, всички крайници са изключително привлекателни, вечно млад, милостив и така. Всичките черти на тази трансцендентална форма са описани и как така истинските йоги медитират върху тази трансцендентална форма на Бога, който се намира в лотоса на сърцата им. Бога винаги се усмихва и гледа с безгранична любов към своя бхакта, който го съзрецава по този начин. Така човек трябва да медитира върху върховния, който източник на всички благословии. Така. И този, който медитира по този начин, постига тази вечна трансцендентална форма, умът се освобождава от всички ненужни неща и замърсява и никога повече медитацията не прекъсва. Тоест, постига самади. Няма прекъсване в тази медитация. И после това, сега ще кажа мантрата, която човек трябва да повтаря, следвайки описания процес. С други думи, имаш изображение, което е в ума, имаш и звуково изображение, което трябва да възпроизведеш, като повтаряш тази мантра. И човек, ако я повтаря това с изключителна съсредоточеност, продължение на 7 дни, ще има трансцендентално зрение. Това казва, дори ще можеш да видиш сидите, които пътуват в пространството. Съвършени същества. И коя е тая мантра? Ом намо бхагавате васудевая. Така. И след това той му казва, повтаряйки тази мантра също, ти трябва да предлагаш конкретни неща на форма, която е от материя, от субстанция, дравия, материална субстанция, с неща, които са достъпни в зависимост от деша кала вибагата. Този, който разбира разликите във времето и мястото. И както дадах пример, нали, затова няма конкретни предписания. Нали, казва се някои неща, казва се за цветя, има изброяване на цветя, но принципа е, че трябва да са цветя, които имат аромат. И така нататък. И тук ще бъдат някои изброени. Като той казва, гирлянди от горски цветя, плодове, зеленчуци, млади треви, цветни пъпки, дори кора от дървета. Има явно някакви кори от дървета, които са много ароматни. И ако няма възможност, трябва да предлага листа от туласи. Ако има. Ако има възможност, трябва да предлага листа от туласи. Или латинското име на това растение е Осимум Санктум, свещен Босилек. И в Индия това, разбира се, растение го има навсякъде. Всички къщи, които така искат да създадат благоприятност в дома си, отглежда такова растение, но той тук вирее, само трябва да има подходящи условия, нали не може да е навънка през зимата, трябва да е в не по-малко от 10 градуса, 5 градуса. Всъщност и до нулата, но по-малко вече няма да издържи. Но най-добрите са между около 20 градуса, подходяща светлина и човек може да гледа в дома си. Който има желание, може да му дам семена. Ако си посеете и тя се появи, туласи, тери, може да я гледате с предност и да предлагате такова листо. Само то е достатъчно в целия процес. Ако само това се предложи, нищо друго не ви трябва. Но за това е друга тема. Ще говорим, когато се стигне до това е един от самите методи също предлагане на листо от туласи. И това обяснява Нарда и той казва... това изображение драва маим, изработено от субстанция, трябва да бъде направено по определен начин и човек с сдържан и умъртвен ум и чувства трябва да предлага на това изображение всичко, което е налично и също така да бъде да яде, да се храни малко от това, което е достъпно в гората. С други думи, пак, плодове и корени. Това е за него, който практикува такава йога. Но принцип пак остава същия. Мита Бог, умерен в храненето.
Това е едно от достоинствата на бхакти йоги. Не бива да се стреми към определени ястия, които му харесват особено много и така да доставя удоволствие на езика си, а да е удовлетворен само това, което е достъпно по милостта на Върховния. Така, и така, обожавайки тази форма, мурти и повтаряйки мантрата редовно, или тук се казва три пъти на ден, човек ще медитира върху трансценденталните деяния на различните инкарнации на Върховния, които той проявява по волята си с различните си енергии. И така всеки, който се ангажира сериозно, искрено, накрая ще може да постигне крайната си цел. Така, това е пример за комбинацията от тези два пъти. Имаме мантра на Багавата, повтарянето, имаме изображение, което е в ума, имаме изображение, което е от дравя, от материална субстанция и използвайки всичко, с което разполагаме, да предлагаме в бхакти. И така разбрахме основните принципи и от следващия път ще започнем или по-скоро ще продължим. Вече някои бяха обяснени като първите стъпки с необходимостта от приемане на духовен наставник, задаването на въпроси, приемането на наставления и следването им, следването така също и на примерът на святите личности. Това също, това са първите стъпки в тези 64 метода и после ще продължим с другите. Някои от тях отново са принципни, някои са комплексни, някои са простички, някои не са приложими, както примерно човек трябва да почита баняновото дърво. Някой виждал ли е баняново дърво? Не. Не? На снимка. На снимка, нали, с корените, да, които се спускат от клоните. Но няма ги тук, нали, затова няма как да го направим това нещо. И друг тип, има други такива, които не можем да ги прилагаме. Но може да приложим това, което е достъпно за времето и място, в което се намираме. И затова се казва също така, че е важно човек да се съобразява с това, което е достъпно и дори да една техника или един метод го направи с цялото сърце, пак ще постигне успех. И така стигаме до последното нещо, което ще кажа сега и другия път ще продължим от там. И това трябва да запомните със сигурност от днес, че всички тези правила във всички пътища, нали, или всички методи, нали, панчаратрика види и багалата види, се са определени предписания и техники, се свежда до нещо много просто. И един текст от Падма Пурана казва това. Всички тези правила, които са ни дадени, са слуги на едно. Буквално се казва етайо ева кинкара. Те са слуги. С други думи, не трябва да се заблуждаваме или да си мислим някакси, че има толкова много, всичко е толкова сложно и това, и това, и това, и това. Накрая, нали, той Прабхупад казва веднъж, че е толкова много правила има и предписания, че ако ви ги кажа, всички ще припаднете. Затова аз ви давам най-простичкото. Повтаряйте тази мантра и предлагайте храната, която сготвяте. Няколко прости неща, които са обаче много могъщи. Киртан, така нататък. Но всички правила, разбира се, ако може да предложим повече, по-добре, кинкара са слуги на кое? На това, което така започва също описанията на тези стъпки от процеса на бхакти, от Чайтанья Махапрабху, така започва с този текст. И текстът е следния от Падма Пурана. Смъртъвя сататам вишнур. Ви смъртъвя начаточит. Това е правилото. Или това е същността, която всички други правила са слуги. Смъртъвя значи помня. Сата там винаги Вишну. Винаги да помни Вишну. Един бхакти йоги винаги трябва да помни Вишну. Ви смъртъвя начаточит. Джаточит значи всякога или никога. Никога не трябва да го забравя. Винаги трябва да помни, никога да не забравя. И всички тези правила ета видхи види и нипуна. Види са предписанията, а пък нипуна са забраните. Всичките ворят до едно или са слуги на едно. Трябва да ворят до... Ако не ворят до това нещо, ако не ворят до помнене, тогава те стават механични или безполезни. Нямат смисъл. Така че това е, което трябва да знаем. Това е златното правило.
на всички правила, слугите се служат на това златно правило. С други думи, каквото и да практикуваме в бхакти, то трябва да води или трябва да е съпроводено с това помнене на Вишну или на Кришна. Това е така критерия за това дали самата практика се прави както трябва и води до правилният резултат. Добре, това е за днес. Някакви, ако имате още една-две минути, имаме за кратки въпроси. Много хубав беше примерът, който даде одеве с фотографите в храма. По отношението, да, защото аз така, когато си преглеждам на телефона, включено ли или не? Да, когато си преглеждам на телефона, имам така, получавам от храма в Унгария. Да. Натам на божествата и настроението, с което ги възприемам, има голяма разлика. Усещането е едно такова, така се каже, джък-джък, все едно леко те подбутва тока и тогава знам, че съм възприел явно правилната част. Не е просто така да ги прелиста, да ти се прикове вниманието към образа, към формата. Много добре го каза. Това исках трябва да кажа. Трябва да ти прободе тока. Трябва да има нещо, трябва да усетиш. Не само да минават като някакви... Да, вибрацията... Като безличностни форми, изображения, минавайки само. Окей. Ти не искаш. Виждал съм ги тези неща. Картинки. Като картинки. Гледат да, неща. Като всички гледат някакви картинки, преминават. А това означава, наистина, че ние се свързваме. Това е всъщност. Разбираш, нали, че това е реална практика на бхакти. Практика на йога, защото има свързване. Това ти привлича вниманието и, както ти кажеш, усещаш пробождане. Да, когато го получа това силното усещане, аз си ги препубликувам тук към групата, защото съм така възхитен, така да се каже, и искам да го споделя с някой друг. Да. И така, благодаря. Добре, благодаря и аз тогава на всички. До следващия път. Харе Кришна. Ще изключа. Само да се снимам.